до Мондраго, където отиваме, когато живеехме тук. Ходихме само когато не бяхме толкова изморени след работа или в почивните дни. А по принцип в почивните дни тичахме и по други плажове наоколо. Жалко, че не мога да ви ги покажа и тях, нямаме такова време. Но може би някой друг път. И след 5 минути, сравнително бърз ход, излизаме на плаж Мондраго. Тук има парк за обособен за пикници и уикендите е пълно с местни. Мондраго имаше някаква награда европейска плаж на Европа, но не мога да си спомня за коя година беше. Вече съм забравила. Наред с Самарадор, до който също смятам да отидем, се смятат за едни от най-красивите на Майорка. Те образуват двете кали, двете залезчета малките, образуват прав ъгъл. Не знам дали още от тук може да се види. Сега ще се подкрепим малко и продължаваме. Ето, преди да преминем, само да покажа. Това всъщност е за този ъгъл. Е плаж на Самарадор, той дори се вижда. Това е Мондраго. Пак случихме на ветровит ден, но то зимата на Средиземноморието е такава. Вятър и дъжд. Кала Мондраго. И насреща плажа Самарадор. Моя къщичка там, до нея има пейка, на която сме стояли с часове. Правили сме си много големи преходи из парка. Днес предпочитаме да сме с приятели. Преходи ще правим и в Черна гора. Сега малко няма да говоря обичайните си щуротии, ами ще ви оставя насаме с гледката. Това е медузи мъртви. Да. Не съм виждал преди такова нещо. Толкова много медузи събрани. Ами явно са били някакъв огромен брояк и ги е изхвърлил. А не си тръгва от Самарадор. И ще се видим обратно на Мондраго. Чао!